Господи, слава да бъде на името Ти, Исусе Христе, Сини Божий, благодарим Ти, че си ни привлекал към себе си. Благодарим Ти, че ни си се открил. Благодарим Ти за Твоето обещание, че където двама и трима са събрани Твоето име и Ти си там. И Ти сега си тук, дошъл си преди нас със Своя Дух, преди да се съберем. Амин. За да ни насърчиш, да ни ободриш, да ни цариш, да ни спасиш. Господи, благодарим Ти, че страда за нас, че си остави да те плюят, да те ругаят, да те бият, да те разпадат на кръста. И в страшни мъки изтърпя заради мен и за моите брати и сестри, за да имаме вечен живот, да имаме тая чудесна надежда, че за нас, християните, няма смърт, има преминаване. И затова те молиме, Господи, помилвай ни да устоим до край, да опазим вярата си чиста, пълна, такава каквато Ти искаш да бъдеме. Твои последователи, Твои ученици. И като стоим до край, да наследим вечния живот и да бъдем там, където си Ти, за да гледаме славата Ти, която Ти е била дадена преди да съществува Вселената. Господи, помогни ни да стоим до край и да бъдем при Теб през вечността, заедно с Твоите ангели и с Твоите свети. Моля Те, благослови, Господи, подобни събрания в този град, цялата ни страна и по целия свят, където двама и трима искрено от сърце се събират и призовават Твоето свято име. Господи, благослови страната ни и народа ни, дай покаяние на Твоя народ. Моля Те, Господи, опази страната ни от природни бедствия, опази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения, урагани, войни. Опази България, Господи, слава да бъде на името Ти. Дай мир в България, мир в София, мир в Израел, мир в Йерусалим, мир в Украина и мир в Русия. Слава да бъде на името Ти. В Твоите ръце се оставяме. Молим Те за Твоята благодат. Благодат за хваление, за говорене, за слушане и най-вече за изпълнение на Твоето Слово, за да не бъдеме забравливи слушатели, но верни изпълнители на делото Ти, за да имаме добър успех, където и да отидеме, каквото и да правим. В Твоите ръце оставяме душите си и телата си. Слава да бъде на името Ти. Амин! Когато каза в Твоите ръце оставяме телата и душите си, виждам един мъж, който държи едно бебе. Господ ни държи като малки бебета. И не знаем какво ни е приготвил Господ там. Затова има такава песен. Ах, колко радост там! 520! Ах, радост чака в небеса, спасените сърца. Когато верни долго край, е минат Божи рай. Там те дървото на живот,
517 пред смъртта съм спасен. От смъртта съм спасен, Божи мирвотворен, от сърцето си вярвам в Исуса. Тази вяра сега побеждавам с греха, Сина Божия вярвам аз. Има критика по, да, по адрес на тази песен, че приличала на Ойла Рипи. Ние обаче ще си опееме със радост. Не се притеснявайте и да ни критикуват. Важното е да се радваме в Господа. Овчари пазят нас. Love.
Колко? 105 на дървения кръст. На дървения кръст, там на Голготски връх, преяви сам Исус на Бога своя дух. Жестока безсмъртта, ужас. Села напред. Господи, слава да бъде името Ти. Молихи Те за Твоя раб Гергин. Ти си страдал за него. Ти си бил унижаван за него, ти си бил преследван за него и всичко си изтърпял. И сега ние Те молиме, Господи, каквото Гергин ти е съгрешил от малко момченце до този миг. Пораси го със Твоята кръв и прости всички
всички грехове, неправди и беззакония, Амин. Които извършил с думи, мисли и дела, съзнателно или несъзнателно. Очисти го от всяка неправда, от всяка наследствена обремененост, от всеки грех. Разруши и унищожи всяка клетва, прокоба, заклинание, магиосничество и каквито и да са други сатанински дела, ако се вършат срещу него. Разруши ги, унищожи ги, Господи, и освободи го. Понеже е писано за тебе, Исусе, че като дойде Син Божий, ще разруши делата на дявола. Това заболяване на Гергин е тело на дявола и ние те молим, дойди Господи Исусе в живота на Гергин и унищожи делата на дявола. Унищожи делата на дявола в неговия дом. Очисти му дома, Господи, и помилвай го и ми подари мирен, здравословен, покой сън. И цели духа, душата и тялото. Всички болестни, зли, нечисти, магиостнически духове, в името на Отца и Сина и Светия Дух ви връзвам и ви заповядвам. Напуснете тялото на Гергин. Напуснете душата му. Напуснете духа му. Вън от сърцето му. Напуснете дома му. Отивайте там, където Бог е открил място, заменяме ви с дух на сила, любов, себевладели. Моля те, дойди Душе Святи, изпълни го със сила от темето на главата, от пръстите на краката. Господи, ти си казал болните да бъдат помазвани с масло Господне. И молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца и по грехове история ще му се простят. Моля те, това слово да дойде върху Гербин. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух, Амин. За прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. И още е казал, изповядайте един други му греховете си и молете се едни за други, за да оздравеете. Господи, дай му сили, ако го притиска, ако го измъчва някакъв грех, който той е извършил, сили му дай да го изповяда и остави, за да бъде развързан, освободен и изцерен. Амин. Значи, виждам един автоматчик с каска. Да. Дигнал е автомата и стреля в кръгово движение. Стреля. Сега, възможно е да имаш наследствена обремененост. Какво става? Дали и аз сега писам те. На човека му тече кръв от носа да се помолим. Кой? На човека му тече кръв от носа да се помолим и за него. Айде. Че му е лошо. А да излезе отпред ли? Да. А, ела, ела, ела. Ако има кръв, да се нормализира. Господи Исусе, ти си казал, а повярвалите ще полагат ръце на болни и болните ще бъдат здрави. Аз съм от повярвалите. Амин. И те моля тези твои думи да дойдат върху Иван. Амин. И да изпълнят това, което си казал. Амин. Иван да бъде изцерен. Амин. Прави да ли Исус? Господи, нормализирай кръвното. Моля те, спри това изтичане на кръв от носа му. Моля те, изцери го и помилвай го, Господи. Прости греховете му, освободи го от наследствена обремененост. Разтвържи го, Господи, от всичко това, което може да идва от наследство, но също и от клетви, проклятия, прокови на зли човеци. Моля те за съвършено изцерение на брат Иван, на духа, душата и тялото му. Всички болести за и нечисти духове, напуснете тялото. Напуснете душата му, напуснете духа му, отивайте там, където Бог е приел място за вас. Амин! Амин. Чакай да се помазва. Нека да се помири с брат си и да включи мирен договор с небесното царство. Имаш ли брат? Имам. Имаш? Карате ли си те? Не. Не. Помазвам те в името на Отца и Сина и Светия Дух, Амин. За прошка на греховете ти. За изцеление на тялото ти и за вечен живот. Амин. Също прочети. Чакай, има нещо. Една пазарска чанта. Такия на Лидъл. Да. Следва, обаче на дъното, как чанта ти на дъното малко черно, ако не се едно било на цапа. Нещо на цапа. Гердине,
моля те ти, а и аз и всички ние, погледнете много сериозно на наследственото обременение. В Долно Камарци ми казаха, че един младеж е катастрофирал и е загинал. Ние сме далечни родини с техния род. Дедите ни или прадедите ни са брати. И когато отидах Долно Камарци, старите жени беха наседали пред църквата, там има една пейка имаше, и една жена, сестра Куна, тя беше клисарка в църквата. Аз седнах при тях и казах, какво стана с това хубаво момче, бе? Как така стана, че катастрофира? И тя започна да говори и каза, Пешо ми викаше, Пешо, баща му след 9 септември стана милиционер. И отива в Стъргел, Долно Камарци, съседно на Стъргел. Там в кръчвата се скарват с един младеж. Младежа замахва да го удари. Той лега на земята, вади пистолета и го застрелва точно в сърцето. Сега сина му е точно на годините на убития младеж. Разбирате ли как простите селянки разбират наследствената обременност? Християните и пастирите не могат да я разберат. И сега чета на пат на тоя на Енчо Тодоров в Братската. Не може това да бъде така, нема ние да отговаряме. Ма как нема да отговаряте? Ама ще отговаряте, бе. Гердине, обърни внимание, тия пистолети говорят нещо, тия стрелби говорят нещо. Когато се извърши едно убийство, Сатана има две победи. Две победи на Сатаната. Едната победа е, че съкръщава живота на един човек, земния му живот. А другата победа е, че унищожава душата на убиеца. Унищожава душата на убиеца. Това печели Сатана и от войната. И затова не се радвайте, че тия еди, кои си като гръмнали там и избили еди колко си. Еми горко им на тия, дето са ги избили, защото Господ ще изиска кръвта им. Господ ще изиска кръвта им. Дали, аз ви казах това за Украина специално, нали, че голем студ ще има там и той има студ. И аз казвам, да свалиме снега от къщите, да настане топлина, но един мъж стои и казва, няма да стане. Кръвта на избитите, вика, са отмъщени. Има избити хора по време на кръвта на избитите евреи, вика, са отмъщени. В Украина са избити, не знам, така съм чел, някъде около 1 милион евреи. Та кръв, вика, са отмъщени. И сега, какво става с убития? Ако убития е тис и не е вярваш, какво става с него? Директно заминава сада. И убийца му пречи и не му дава възможност той да се покае. Съкръщава му живота, за да не може да се покае. Разбирате колко е голема вината на този убийца. Ако обаче е новороден, кръстен, нали, християнин, вярваш, той губи само част от живота си. Част, която не се знае колко му е определена. Може да му остава 20-50 години и така нататък. Но губи само от земния живот, а той ще бъде спасен. Но какво става с убийца? Библията казва, че кръвта на убийца ще го гони, докато е жив на земята. И няма да има мир. И аз съм свидетел на такива хора. Аз съм ви казал за Рангел Величков, беше изпратен от Държавна сигурност в моята бригада. Дойде начал директор и казва, този човек е много добър монтьор, трябва да го научиш, каквото ти знаеш и каквото ти можеш, защото ще го пратим сервизен техник в капиталистическа страна. И през нощта аз съм новия монтьор, не е никакъв монтьор, той е капитан от контраразузнаването и е пратен лично заради теб. Кажи му,
да се покае, защото е извършил две убийства. И ако не се покае, ще умре от инфаркт. И аз отивам по време на комунизма да отидеш да кажеш на един капитан от контрразузнаването, покай се, не знам дали ме разбирате какво става, какво може да се случи. Обаче аз си казвам, Господи, ти казваш да го покая, ти поемаш отговорността на там. Може ли да поговорим? Може, разбира се. Случвало ли ви се да сънувате сън? А, много пъти. И сънищата ми показват. Така ли? Значи ти показват и ти вярваш в сънища. Да, вярвам. Ами, тази нощ сънувах, че ти не си никакъв монтьор. Ти си пратен от Държавна сигурност и си капитан от контрразузнаването да разбереш какъв човек съм. Обаче, трябва да се покаеш. И той каза, аз в сънища вярвам, но във вашия Бог не вярвам. А, той е Бог, в когото не вярваш, ми каза тая нощ, че си извършил две убийства. И ако не се покаеш, ще умреш от инфаркт. Той се замисли, вик, а, значи и другия е умрял. Той разбрал, убил за един, я знае. Значи и он и други умрял. Обаче, след това, като надигна един шум, там събра целият цех, събра хората, аз бех закъснял за работа в понеделник, това в събота му го казвам, но дойде един от работите, така Господ нарежда, он е събрал, тя е вика, вашия бригадир е американски шпион, той е евангелист, той е такъв, той е шпион и не знам какъв. И аз отивам, той млъкна, отивам до него, току-що са ви информирани, че аз съм англо-американски шпион и затова моля ми се, с мен ще говорите само по служба. Да не би да ви завербувам за ЦРУ. Нема да говори никой с мен повече. Айде, почвайте работа, аз отивам до склада за материали. Отивам до склада и се връщам. Те се скупчили в средата на цеха. Викам, какво станава? Ти не разбрали какво? Моля ти като излезе, вика, боша да псува, вика, Исус, Дева Мария, псува! Изведнъж се фарана сърце. И дойдеха от бърза помощ и го вкара. Аз се моля за него. Така казва Господ. Нали? Молете си за враговете си. Господи, докарай го да покая. След един месец ме видя на пазара. Ела те черпа едно кафе. И вика, бех решил да играя на кобила с Господ, да си играя с Господ. Ама едва прескочих трапа. Едва прескочих трапа. И трябва да ти кажа, вика, че моя баща е заблуден като теб, вика. Вие разбирате ли какво става? Ние срещаме един атеист и почваме, той се опочва срещу нас, и ние сме готови да го убием. А баща му плаче пред Бога и вика, докарай го до покаяние. Разбирате ли какво става? И той, нали, каза пред мене, наистина, убил съм двама души, но от тогава мир няма за мен. Не мога да спа по цели нощи. Тия маршрутките тук, тия на милицията вече ме познават. Аз сода по улиците и не мога да спа цяла нощ. Нема мир за мен. Ами покай се, повярвай Бога и ще ти дойде мир. И живя, може би, 10 или 20 години и накрая пак си отиде от инфаркт. Той беше приятел с Мария Возунова, една известна такава много рекламирана авиаторка, нали, в авиацията. Авиаторка караше такъв пътнически самолет, но понеже я познавам, живееше близко до нас, не мога да си представите какъв морал беше тая жена, псува като хамали, но иначе нали, по телевизията големата работа. И тая жена беше ми казала, понеже имах братовчет, който беше по това време па беше началник на БГА Балкан, кажи му, вика, да ме пусне
до Франция, до Америка, некој подалек полет, вика да си събера пари и си купа, вика, една гарсонерка. И аз му казах, вика, бе, пусни я Мария Лозорова ти да еди. Вика, жените при мене са на доизживяване, вика. Тя ще бъде последната жена в авиацията, но не беше последната. Той си отиде и по време на Живков, Тодор Живков, капитана на правителствения самолет беше жена, Валентина. Тя дойде у нас, слушам вашите проповеди, капитана на правителствения самолет. Брат Петре, целият си живот хвърлих в един идол, който се нарича авиация. И живота ми преминава, аз остарявам, нямам семейство, искам да се омъжа. Моля ти се, помоли си за мене да срещна един другар в живота да се омъжа. И аз се помолих и имах видение. Върви един лебед. И по едно време плува лебед, и по едно време се появи един друг лебед, о, и застана срещу него двата лебеда. Викам, ще стане. Мина една седмица, две и тя се обажда по тези. Брат Петре, лебе да се появи. Е, айде, да ти е честито. Е, ма още нема предложение. Обаче, забравяме тя, мина година и половина и пак ми се бъде. Брат Петре, кажи, Валентин, имаме си лебедче. И Господ изпълни желанието. И така че на генерал Димитров жените са на доживяване не се получи. Но среща Мария Лозорова, те са били приятели с този капитан в младостта си. Викам, какво прави това приятел? Умрявих. От какво бе? Инфаркт. Инфаркт. Разбирате ли какво става? Ако не се покае, го гони, така пише Библията, ще го гони до гроб. Но дано все пак, като изповяда, че баща му е вярващ, че баща му се моли Господ да се измили над него. И така, Киргине, съветвам те да се помолиш усърдно и да не казваш, нашия род няма такъв. Защото нашите роднини са ходили по фронтовете. Били са с гърци, с турци, с сърби, с романци, с англичани, с французи и не знаеме по фронтовете дали не са проливали кръв. И затова страшно ли е да кажем, Господи, ако в моя род има пролята невинна кръв, аз почитам паметта на моите роднини, но се отричам от греховете им. Това иска Господ. Да не заставаш и да не ги одобряваш. И да не кажеш, ха, верно, моите роднини са ги трепали, ама те си заслужават. Кажеш ли го, ще плащаш за кръвта. Ще плащаш. И кръвта не се измива никак, освен чрез кръвта на убийца или неговото потомство. И ако в твой род има убиец и той се е превинал, тая кръв ще се изчисти чрез твоята кръв, ако ти не кажеш, отричам се от греховете на моите. Моя дом дойде. Маргарита. И едно младо момиче, заедно с нейния приятел. И Маргарита ми каза, брат Петре, всички сме болни. Аз, мъжа ми, дъщеря ми, зет ми, сина ми, снаха ми и внуците. Всичко е болно. Това момиче ми извика в кухнята и казва, аз съм на квартира при нея, студентка съм. Обаче, постоянно в себе си чувствам един глас да ми казва, вземи ножа и го забий в гърба на хазайката. А тя ми е дала безплатна квартира, храни ми,
не плащам никакви консумативи и аз да изабия ножа. Почвам да се моля аз за тех, дига се една плоча, виждам, че съм пред техния вход и виждам съсирена кръв. Марге, във вашия род има пролята невинна кръв. Еми да, знам. Баща ви беше чистач на партията. Партията решава да ликвидира некои, казва на баща ви и баща ви го ликвидира. А сега всички са болни. Има изход. Само казваш, почитам паметта на баща ми, но се отричам от греховете му. Отказвам се от партията. А тя беше ми казала, че не е комшия там. Се скара. Има ли човек, с който да се караш? Вика, има един комшия, който ми вика червен буклук. Нали, защото знае, че е била червена такава партиен член. Прощаваш му. Прощавай. И заръж това момиче казва, и моят дядо е такъв. Айде, отричайте се. И аз ги вода. Нали, Господи Исусе Христе, това отричане, което прави. И изведнъж това момиче подскочиха. Освободена съм! Нещо стана с мен. Спрехме. И нейният приятел казва, видяха, че тича по пистата на стадиона и една вълна от кръв я преследва. Вълна от кръв. Дядо и кой знае колко народ е избил. И тая вълна я преследва и вече я настига. И когато тя каза, обичам дядо ми, но се отричам от греховете му, тая кръв зави и влезна в стадиона, в игрище. Отвори се един, отвори и кръвта се изле. И точно тогава тя каза, освободена съм. Другата го направи, но малко формално. И така, повтори го, но не като това момиче. Мина време, мъжа и почина. Тя се разболя, ходеше с бастун и тя си отиде. Не знам по-натам какво е станало. И така, мирният договор, това, което чух от небето е, който от сърце, неформално, запомнете тая дума, небето го казва, неформално, се отрече от наследствената обремененост, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. И рака. Но не формал. Не, а бър, без. Разбереш какво става. Разбереш какво е направил дядо ти. Какво е направил? Убил е един или двама човеци и не им е позволил да стигнат до покаяние и спасение. Така че направи го от сърце и ще видиш, че резултата ще дойде. Но също така ти казва, че вече си спрял, нали, отпорното, но той е демон, аз ви разбирам, нали, обаждат ми се. Сега искам да ви кажа и за това, че аз ви кажа, че по телефона няма да ви се обаждам и то специално в събота и във вторник, малко преди да тръгна за църква. Защото точно тогава, аз ви разбирам, че вие не знаете, че аз тогава тръгвам, ма точно тогава почват да звънат. Сега обаче, като говоря по скайпа, също ми звънат точно в това време. Моля ви си, в това време аз говоря с Мирослав. Нали? И се обаждат. Един, двама, трима искат и затова повтарям да ми чуете. Моля ви се на Димчо, на брат Христо, на Панчо, на брат Патриков, на брат Кирчо, обаждайте се и казвайте вашите нужди. Защото не мога в това време, точно когато излизам, когато се обличам, вие точно тогава звъните. Добре, и така, брат Гергине, брат Иване, ако има човек, който сте се били карали, или те ударил, и нещо ти е направил зло, прощавай, прощавай. И Бог да ни прости. Ние продължаваме с втората част от 6 глава на Евангелието според Евангелист Лука от 26 стих. Горко на вас,
които всички човеци ви захвалят, защото бащите им така правеха на лъже пророците. Но на вас, които слушате, казвам, обичайте неприятелите си и правете добро на тези, които ви мразят. Благославите тези, които ви кълнат. Молете се за тези, които ви правят пакост. На този, който те плесне от едната буза, обърни и другата. А на този, който ти вземе горната дреха, не отказва и ризата си. Дай на всеки, който ти поиска, и не изисквай нещата си от това, който ги, от този, който ги отнема. И както желаете да правят човеци с вас, така и вие правете на тях. Понеже ако обичате само онези, които обичат вас, каква благодарност ви се пада, защото и грешниците обичат онези, които обичат тях. И ако правите добро само на онези, които на вас правят добро, каква благодарност ви се пада, защото и грешниците правят същото. И ако заемате само на тия, от които си надявате да вземете, каква благодарност ви се пада, защото и грешни на грешни заемат, за да вземат назад равното. Но ви обичайте, неприятелите, правете добро и заемайте или давайте назаем, без да очаквате да приемате назад. И наградата ви ще бъде голяма и ще бъде чеда на Всевишния, защото той е благ към неблагодарните и злите. Бъдете проче милосърдни, както и отец ваш е милосърден. Не съдете и няма да бъдете съдени. Не осъждайте и няма да бъдете осъдени. Прощавайте и ще бъдете простени. Давайте и ще ви се даде. Добра мярка, натъпкана, стърсена, препълнена ще ви дам в пазвата. Тук дам вече ще ви се даде в другия превод. Защото с каквато мерка мерите, с такава ще ви се отмери. Речи им една прича. Може ли слепец слепеца да води? Не ще ли паднат и двамата в яма? Ученикът не е по-горен от учителя си. И всеки ученик, кога се усъвършенства, ще бъде като учителят. И защо гледаш съчицата в окото на брата си, на забелязваш гредата в своето око? И как можеш да речеш на брата си: брате, остави ми да извадя съчицата, която е в окото ти, когато ти сам не виждаш гредата, която е в твоето око? Лицемерицо, първо извади гредата от своето око и тогава ще видиш ясно, за да извадиш съчицата, която е в братовото ти око. Защото няма добро дърво, което дава лош плод, нито лошо дърво, което дава добър плод, понеже всяко дърво от своя си плод се познава. Защото не берат смокини от тръни, нито късат грозде от капина. Добрият човек от доброто съкровище на сърцето си изнася доброто, а злият човек от злото си съкровище изнася злото. Защото онова, което препълва сърцето му, говорят неговите уста. И защо ме зовете, Господи, Господи, и не вършите това, което казвам? Всеки, който докожда при мене и слуша моите думи и ги изпълнява, ще ви покажа на кого прилича. Прилича на човек, който като построи къща, изкопа и задълбочи и положи основа на канара. И когато стана наводнението, реката се устреми върху оная къща, но не можа да я поклати, защото беше здраво построена. А който слуша и не изпълнява, прилича на човек, който е построил къща на земята без основа, върху която се устреми реката и на часа рухна. И срутването на оная къща беше голямо. Амин! Веднъж брат Русинов, пастир на 50-та църква, ни разказа, че в църквата се появило едно лице, един брат,
И започнал, нали, да взима дейно участие в църквата, приятелил се с хората, но по едно време хората започнали да идват при него и казват: абе, брат Русинов, той човек взима от мене много пари на заем и нищо не връща. Идва втори, трети и брат Русинов ми извикал към канцеларията и му казал: абе, брате, тук хората се оплакват, че си вземал пари от много хора и не си ги върнал, не ги връщаш. И той казал: ми, писано е така, бе, брат Русинов. Ма какво е писано? Ама пише: давайте назаем и не чакайте да ви се върне. Ама не е писано: взимайте назаем и не връщайте, а давайте назаем. Ама по този начин, вика, аз ги уча те да станат истински християни. Да дават назаем и да не чакат да им се върне. И Русинов извадил Библията и го прочел от 20, събрай се кой псалом беше, но повече беше 26 стих. И там е записано: праведникът се смилява и дава назаем, а нечестивият взима и не връща. А нечестивият взима и не връща. Обажда ми се един брат от Германия и казва: брат Петре, аз съм в Германия, слушам вашите предавания. Абе, вземах 4000 евро от една гръцка, вика, банка и тук работа заедно с гърци и гърците взимат пари и не ги връщат. Аз да ги върна ли? Абе, викам, как няма да ги върнеш, бе, те ще намерят рано или късно, ти какво си въобразяваш? Ама не, те гърците казват, че като мине време, като минат повече години, те ще ми опростат. Ама викам, ти християнин ли си, бе, брате? Ама християнин съм. Добре, айде, ти ще ги излъжиш банката. Ама Господ може ли да го излъжиш? Може ли да излъжиш Господ? Ама нали пише там, Исус казва: давайте назаем и не чакайте да ги върнат. А и ти кой искаш да кажеш, че банките по целия свят трябва да дават назаем и да не чакат да им ги върнат? Разбирате ли как някои хора четат и тълкуват писанието? Е така си тълкуват, както на тех им отнася. Ама другите да ги изпълняват. А? Другите да ги изпълняват. Ама те го говорят, ама другите да ги изпълняват. Това ви казвам за накрая, което казва Исус. Слушат, четат, говорят, но не изпълняват. И като дойде наводнението, оле, защо ни падна къщата? Защо стана наводнение в Карлово? Защо ни се съборих? Еми, защото е за това. Е за това, защото вие слушате и нищо не изпълнявате. Ели, ние слушаме и нищо не изпълняваме. Нали? По същия начин. Така дяволът чете Евангелието. Така може някой да каже: да кълнем християните, защото е писано. Исус казва на християните: благославите ние, които ви кълнат. И като ги кълнем, християните ще ни благославят. И Бог ще ни благослови. Ето така някои изопачават писанията. Както на тех им изнася. Ние обаче трябва да го правим. Трябва да го правим. Нагорно ние, но е славно. Някой ме кълне, аз трябва да го благославя. Някой ми прави пакост, аз трябва да го правя добро. Това е християнин. Това е християнин. А не да мислим да му отмъстим. Ако мислим да му отмъстим, няма как да стане. Няма да стане. Добро да правиме на ония, които ни правят пакост. Дай на всеки, който ти иска, и не изисквай нещата си от това, който ги е отнел. Не ги изисквай назад. Дай ми това, дай ми това. И това е, тук е записано: и каквото желаете да правят човеците на вас, така и вие правете на тях. А в 15 глава от Деяния на апостолите, на първия апостолски събор, апостолите взимат решение. И каквото
не желаете човеците да правят на вас, така и вие не го правите на тях. Значи тук казва, каквото желаете да правят на вас, това правите и вие. А там казва, каквото не желаете, не го правете и вие на тях. Понеже ако обичате само онези, които вас обичат, каква благодарност за това. И тук Господ трябва да знаем, че се грижи за всички човеци. Грешни. Колкото и са грешни. Пияни, развратници. Каквито и да са. И дава дъжд на грешни и направени. Дава слънце на грешни и направени. Но той очаква да се упомнят хората. Чака ги, чака ги 50, 60, 70, 80 години да се опомнят. Защото ако не се покаят и ако не се опомнят, той не се шегува. Ще отида там, където огън им не угасва и черва им не умира. Ако не се покаят. И затова апостол Петър, апостол Павел, Господ Исус Христос, Йоан Кръстител, започнаха проповедите си с думите. Покайте се. Покайте се, брати и сестри. Какво значи покайте се? Признайте греховете си. Признайте, че сте грешници. Признайте, че сте грешници. Сега, дано не ми се разсърди, един брат пастир Мирчев е написал една много хубава книга. Радостта да обичаш. Много хубава книга. Обаче в тази книга е написал. Отидах заедно с майка ми при попа. И попа ми прочете молитва за здраве, но не се получи изцерени. След това отидахме при иконата на Света Богородица и тя не ми помогна. Много хубава книга. Обаче това вие одобрявате ли? Одобрявате ли? На тая хубава книга е сложил етова. Е това, тая цапаница. А аз трябва да ви кажа, искам да го изповядам, а и той да го чуе. Бех на около 27-8 години. Страдах от много остър гастрит. Когато постех от хранопровода ми, излизаше огън. Възпаление на хранопровода и стомаха огън. И свещеника от Долно Камарци го помолих да се помоли за мене. И той каза, пусти 3 дни и ела да те причиста. И аз пустих 3 дни, отидах при него и той ми прочете разрешителна молитва. Нали, ето, той казва, прочете ми попа, ама нищо не стана. На мен ми прочете разрешителна молитва и когато аз чаках да се причиста, дойде една жена, която беше най-бедната, най-сиромашката Долно Камарци, нейната дъщеря Ана, беше се родила хрома, краката й беха така, ръцете й така. Трагедия. Тя беше колеричала пред олтара и викаше към небето и се молеше. И аз се погледнах и казах, Господи, не знам кой ще бъде в Твоето небесно царство. Не знам дали аз ще бъда там. Но за тази баба Мария съм абсолютно сигурен. Тя толкова прилича на бедния Лазар. Толкова прилича на каещия семита, че тя сигурно ще бъде там. И тогава усетих една длан. Се постави на главата ми. Усетих ръка човешка, е така, както сега усеща. Тя мина така на мене, направи един кръг в коремната ми област и каза, так, извади нещо. След около 50 години, когато ме отровиха, ми правиха различни изследвания и пих там каша да ми изследват, нали, кръвосмилателната система. И рентгенологът ми каза, някога си страдал много от остър гастрит, защото трахеята ти, това хранопровода ти, стомаха ти са с много груба ципа.
имал ли си такъв гастрит? Викам, преди около 30-40 години. От тогава не съм получил болка в стомаха. Там, православната църква, пред амвона на православната църква, Господ ме изцери. Затова пастири, 50-ни, баптисти, методисти, не говорете глупости и лъжи, че в православната църква не стават и царени. Не стават и царени. И ви моля, всички вие, които сте настроени против православната църква, вземете и прочетете житията на светиите ви. И вземете да се сравните. Да се сравните с свети Иванилски, с свети Йоан, Кронштадтски, с свети Йоан Богослов, с свети Георги Софийски, с светиите от православната църква. Сравнете се с тях, за да видите какво представлявате. Дали? Ама те православните не са пълната истина, а вие сте пълната истина. Защо? Защото ги съдиме, нали? И добре, ако сте стигнали в православната истина, слава на Бога. Но аз не вярвам, че той, който е в православната истина, ще се подиграе с... т.е. в евангелската истина, ще се присмее със света Богородица. Това не е истина. Това не е пълната истина. Това е заблуда. Или ще се присмее с католическите християни. А прочетете и житията, те също имат жития на светиите. Имат такава книга, католиците. И вижте там свети, еди кой си, колко свети имат и какви чудеса съвършени. Какво искам да ви кажа? Е тая дума. Не съдете! Защото съдите, пастири, свещеници, съдите. И сега, също, сестра ми даде една книга, в която са и дали против католицизма, против папизма и така нататък. И в тази книга се описва как за инквизицията. Така е, грешка е. Това е грешка на католическата църква. Обаче аз искам да попитам православните богослови. Колко души богомили са избити в Византия? Колко богомили са избити в Византия? И въобще в православната църква и еретици. И да попитам и протестантите, колко католици са избити в Северна Ирландия? Колко католици са избити в Северна Ирландия? Защото видях по телевизията една протестантка с автомат, нали, от Ира, която се бори срещу католическата църква. Протестантка. Може ли вие, бихте ли вземали автомати да стреляте против католиците? Във всяка деноминация е имало такова залитане. Ама погледнете на хубавите неща, бе, хора. Абе, погледнете на светиите в католическата църква. Погледнете на светиите в православната църква. Погледнете на светиите в евангелските църкви. Има ли такива? Бранхам, Осборн, Били Грейм, Ранхер Бонке и други, плеяда, които Бог ги употребява. И ги употребява. Тех търсете, не търсете сламки в очите на деноминацията. Да не говорим и за православната църква в Украина. Да, как се казваш тоя Бандерли, какъв беше? Православни бийте жидовете. Евреите са ги наричали жидове. Нали? Жидове значи бърмбър, доколкото знам. И България е употребявала това. И са избити маса евреи. И сега тая кръв на евреите вика за отмъщение. Не одобряваме войната. Не одобряваме. Ние сме за мир. Но не съдете. И особено не се изпървайте да съдите
цели вероисповедания. 1 милиард и вече брат Христо каза, че са 300 хиляди, аз прочетох, че са 200 хиляди, 200 милиона католици. Когато едно дете се роди в католическо семейство, то ще бъде научено така да се моли на Бога. Така да се моли. Който се роди в православно семейство, ще го научат така да се моли на Бога. Така ще го кръстат така. Който се роди в баптистско семейство, ще го научат така. И сега ние едни други да си обявим война и да кажат, ние сме най-прави. Какви сме? Честно. Какви сме? Грешници. Православни грешници. Католически грешници. Евангелски грешници. Ама не, не е така. Така казва Божието Слово. 12 или 13, не знам, православната църква в евангелската мисля, но то е 13 псалом. Всички съгрешиха. Няма праведен ни един, няма кой да прави добро. Може ли Господ да лъже? Всички съгрешиха. Праведен си само ти, Господи. Само ти, Господи. И когато признаваме, че сме грешници, ще сещаме какво сме правили, какво сме сгрешили. Нема такъв. Може да си много праведен, но въпреки това си грешен. Сега, казвам ви това за... Малко преди да си отиде баща ми от този свят, аз сънувах сън, че неговия брат, Чичо Димитър, аз не го помна, те са го убили преди аз да се рода. Той е по-голям от баща ми. Дедо ми Петър, който също не го помна, 12-та година, той е убит в Балканската война. И един човек, Иван Щипаков, обущар в Долно Камарци, който също е покойник, дойдоха в дома, в нашия дом. И аз разбрах, но дедо ми го познам от снимките, нали? Имаме голем портрет на дядо ми Петър. Но никога не съм виждал Чичо ми Димитър. И като го видях, той имаше тука някакъв белек. И разказах се на баща ми и го попитах, Чичо Димитър имаше ли тука някакъв белек? Да, имаше. Викам, никога не съм го виждал, Чичо ми Димитър. Но Господ ми го показва какъв е бил. И аз ги попитах, дядо, как е там на онзи свят? А той отговори, различно сине. Едни са винаги с Господ Исус Христос, това е неговата гвардия. Това са уния 144 хиляди от Израел, които не са се осквернили с жена и не се е намирала лъжа в устата им. Те ще следват Господ навсекъде, където иде. Те са винаги с Него. До Него са уния, които са получили по-добро възкресение. И пише в 11 глава, ако не се лъжа, на 11 глава на Евреите. Не приемаха да бъдат освободени, за да получат по-добро възкресение. Има разлика. Защото някой... И големите грешници, и светиите, и тия ще имат едно възкресение. А това ми го казва дядо ви на сън. Други от време на време виждат Господ Исус Христос. Срещат се с Него. Виждат го къде е, славят го, пеят. Други го виждат само отдалече, а некои го виждат само като светлина, а пък някои са в пълен мрак. Това му беха думите. И аз разказах съня на баща ми и казвам, татко, сега трябва да се покаяме, за да бъдем по-близко до Господ Исус Христос. Дай да направим отричане по мирния договор.
И той казва, давай, започнахме да се отричаме по мирния договор. Отричам се, съжалявам. И както говорехме, от време на време баща ми казваше, стой, тук спри, спри малко, да си почина. Дай, не искам нищо да кажа за баща ми, но явно там, на тая точка, явно има изобличение. И както си говорехме, той се вгледа в тавана и аз го питам. Абе, виждаш ли нещо? Ако виждаш нещо, видене, кажи ми, аз няма да ти се присмея. Той каза, знам, знам, че няма да ми се присмееш. Виждам, вика, едни хора, много красиви, облечени в бели дрехи и ми викат, айде, идвай. И ти викам, кой отговори? Чакайте малко. Чакайте малко. Много е важно, мили брати и сестри, това покаяние. Ако сме съдали православни християни и сме се подигравали, покайте се. Покайте се, защото Господ няма да похвали оня пастир, който е казал подигравка за Дева Мария. Няма да го похвали. Ели за неговите свети. А и в Библията има на много места, пророците казват, ще ви изтребя, защото не почитате свещениците ми. Не почитате свещеници. Верно е, че някои искат много да ги почитаме и така нататък, но трябва да ги почитаме. Когато той облече патриархирал, той вече е Божий служител. И трябва да го почитаме и да го уважаваме. Аз си спомням за някои професори, нали, познава ги тия професори от Художествената академия, много дама, когато отиваха да се причистят там в Света София или Свети Александър Невски, отиваха, целуваха ръцете на свещеници, смиряваха се, даваха пример как се смиряват. Тия хора имат основание, аз съм професор, нали? А аз на попа неба да му целу на ръка. И още нещо искам да ви кажа. Брат Димчо се молехме, не беше добре. Помолиме се, той се оправи. Мине и над две седмици, пак се влуши. И тогава аз се молих и казах, Господи, какво да направи? Иди с Димчо на Сточна гара да се помолят свещениците за него. И аз му казах, верно ли? Верно. Отидахме и попитахме там свещеника, може ли да се помолите за брат Димчо? Той като се зарад би като, да, разбира се, ела тука. Отиде Димчо при иконата на Исус Христос, нали знаете, на Сточна гара. Взема и почна да чете молитвата, аз съм до него. Пред цялото време усещах помазание, сила върху него и върху мене. И Димчо оздравя. И ми ето в православната църква попа се помоли. И Димчо оздравя. А вие, братя пастири, се присмивате и говорите неща, които не разбирате. Съжалявам, че трябва да го повторя, но трябва да ги казвам тия неща. Не искам да кажа лоши работи за Васко Вангелко, защото е покойник. Но така ми каза Господ. Вземи биографията на Йоан Крущатски, иди в Баптистката църква и след служба я дай на Васил Вангелков. Тая книга му кажи, Господ ти заповядва да четеш тая книга и да се сравняваш с този човек. И му обясни какво означава думата литургия. И аз отивам там и брат Васко, Бог да го прости, проповядва. И казва, имаме едни гости от Англия, но тия гости днеска в неделя ги няма между нас, защото са отишли да слушат литургия в Александър Невски. Може ли, брати и сестри, новороден човек да ходи да слуша литургия, бе? Абе, не може новороден човек да ходи и да слуша литургия. Вие разбирате ли? Бог знае какво е в главата му. Свърши службата. Останахме двама с него. И аз му казвам,
Така и така, сънувах такъв сън, ето ти биографията на Йоан Кръщатски, прочети я и Господ казва да се сравняваш с този човек. И го питам, брат Васко, ти знаеш ли какво означава думата литургия? Какво означава Евхаристия? Не знам. И защо говориш като не знаеш? Той ме погледна от високата кайка. Абе, тебе те води някакъв дух, но не знае, как, не знам какъв е източник. Викам, ще видиш какъв е източник. И само след няколко дни брат Васко катастрофира и дълго време ходи с патерици и бастуни и разбра какъв е източник. Той взема книгата, но не я е прочела, дал я на фичето, защото те живееха в същата църква. Брати и сестри, не дейте се присмива и се подиграва с думата литургия. Там на литургията се възпоменават Христовите страдания. Там на литургията хляба се превръща, се преосъществява в тяло Христово. Там виното се преосъществява в кръв Христова. И когато се присмеете и се подиграете, ще видите от какъв дух има там литургията. Не се присмивайте. Не се присмивайте на богослужение в католическата църква. Не се присмивайте на служение тук в нашото събрание. Не се присмивайте, защото аз знам, че е тук е Исус. Тук е Исус, когато взимахме Господна, аз усещам, че от главата до петите ми минава Божията Святия Дух и Божията сила. Защо ви говоря това? Спрете се на това спис. Не съдете. Не съдете. Ако имате да кажете нещо, идете и му кажете. Брате, тук бъркаш. Тук си изгрешил. Има ли грешки в православната църква? А има, разбира се. Има ли грешки в баптистката? Па има, разбира се. Има ли грешки в католиците? Ама има. Защо? Защото всички сме грешници. Ма няма праведен ни един. Само ти, Господи, си праведен. Ама ние трябва да кажем грешките, но не да ги подиграваме и да ги съдим. Тия, които служат там, както и да служат. Ето аз ви казвам. Той е свещеник, който ми прочете решителна молитва. И аз бех изцерен от гастрит, наскоро след това той почина. Но аз сънувах сън, че в Долно Камарци дойде един самолет. И дядо Поп, както те протестанти горича попе, попе, дядо Поп се качи на самолета и отлетя в небето. А когато почина Ангел Дино, председател на 50-ния съюз, дойде един военен офицер в дома ми и каза, не можа да влезне в небесното царство. Той пишеше дописки против вас, дописките натежаха на вините, осъдени. Разбирате ли разлика? Е, сигурно има свещеници, които не са отлетели в небето. Сигурно има пастири. Има. Аз познавам един такъв и той се казва Георги Тодоров от Велико Търно. Аз чух глас една нощ. Небето посрещна с арфи пастир Георги Тодоров. На другия ден научи, че Георги Тодоров е починал. Къде е Георги Тодоров? В небето. Къде е свещеник Георги от Долно Камарци? В небето е. Там е. Къде е Йоан Павел II, папата? В небето е. Аз знам, Господ ми откри, че е там. Ходи в бели дрехи. И протестанти така. Папата е в ада. Даже има някаква от Еквадор, пророчица, която видяла, че папата е в ада, защото съборил, съсипал Съветския съюз. Е как може това дядо на 100 години да съсипе Съветския съюз? За това ли Съветския съюз беше съсипан? И така, да се научиме да не съдиме, но ако видиме кривиците си, да си ги кажеме. Онзи ден, нали? На 14 май беше една сестра ми се обажда и казва. Сънувах сън.
че вървиш по тротуара и изведнъж ти стана лошо. И ние дойдохме с една кола, качихме те в колата и те закарахме в някакъв апартамент, ама нито е твой апартамент, нито е мой, не знам къде е. И започнахме да ти биеме шамари, вика. И да те заливаме с вода. И ти по едно време се събуди, изправи се и се оправи. Обаче ми направи впечатление, че беше много ослабнал и нямаше корем. Беше ослабнал. Това ми казва. Сега казва го на една сестра. Абе има ли акъл тази сестра да ти казва такъв сън бе? А Господ няма да направи да припаднеш го. Благодаря на такава сестра. И ако вие сънувате такъв сън, ми кажете, че ме глужди опасно, за да взимам мерки. И какво означава този сън? Ако забележите в мен, че се отклонявам, дари ми един шамар. Петре, събуди се. Удари ми още един шамар. Ако набере грешки, кажете ми бе, нали? Така казва Левски. Братя, айте да си кажем кривиците и да се поправим. Вие знаете, че има такава партия в България. Продължаваме промяната. И ми дойде една племеничка на моя първа братовчетка, дъщеря и вчера. И вика, повръща ми се от тия политици. Като пусна телевизията и ми става и веднага яга се вика. Не мога вече да ги понасам. Аз вика гласувах за Продължаваме промяната, ама повече няма да гласувам за никого. Вижте какво става. Политици правят народа да спира да гласува за те. И аз се питам, знаеш ли какво значи промяна? Какво? Покаяни. Така ли? Ма така ли, голем батко, какво значи промяна? Покаяние. Това е гръцка дума. Метаноя. Покаяние. Тия хора каят ли се там народ събрали? Никой не се кае. Всеки доказва, че той е прав. Той е прав. И разделят народа. Покаяние. И трябва да се покаяме. И аз, и всички ние. И за това ви моля. Но има и друго нещо. Заливали са ме с вода. Знаете ли какво значи това, да ме заливат с вода? Абе, молете се за мене, бе, брат. Като се молите за мене, сега брат Танко ми се обади от Дупница и казва, брат Петре, молете се за мене и за жена ми. Може би казвам една тайна, ама защо да не я кажа? Вика, ние двамата не може да се молим и заедно. Тя се моли сама, аз се моля. Ма ние сме едно семейство. Ма защо да не може да се молите двамата? Не може. Тя не може да се моли, заедно сме. Молиш си ти, аз се моля отделно. Единият да се моли, другият да слуша. После другият да се моли и да каже амин. Да каже амин. Защото когато двама поискат нещо от отца и са съгласни двамата, Бог ще им го даде. Ние ще се молим за него. И той каза, отколко почвате събрание? В 4. Аз заставам 4 часа на молитва за тебе и за вашето събрание. Брати и сестри по целия свят ни слушате, брат Иво казва, че около 10 000 души има такива, 10 000 души, 10 000 абонамента, а те са много повече, защото само в Германия, в един брат има там са 7 души, семейство и така нататък. Когато сме ние или ни слушате, молете се заедно с нас. И ние да се молим заедно с вас. Ако обаче намерите нещо, което не ви харесва, казвайте. Казвайте, нека да си поправим. Така че, и ако аз вижда в някой от вас нещо, ще ви го кажа, сърдите се и казва. Сега аз така разбрах този сън. В дружба започвай да режеш. Викам, ще се дигне голема пошилка. Моля ти се, разреши ми да режа с оксижен. Не, не, не. Ще режеш с електрожен, за да се дига пошилка. За да се дига пошилка. Какво значи да се дига пошилка? Ами да се събуди човека, да се дигне по жилка, къде се намираш, къде вървиш, къде пътуваш, къде потиваш, Иво, къде пътуваш, пътуваш за Ада, на Цецка, Иво,
не мога да се отказвам. Криси, Кристина, наяво, не мога да се откажа от сега. Не мога, ама ще се събудите във ада. Еми не мога. Не мога. Верно е, не може. Ще и се молим и за тия хора. Обаче, това е Божието Слово. След Йоанна Кръстителя, Божието царство се взима на сила. И насилници го грабва. Трябва да се насилим. Трябва да се насилим. Съблазнявате телевизора. Изхвърли го. Изхвърли го. Гергин си отиде. Но ето той казва, че още малко го съблазнява порнография. Бе, това е мръсотия, бе. Как може да гледаш тия гнусоти? И оттам му идват. Ето ние сме свидетели, аз съм свидетел. Те дойдоха с един негов приятел от зъбчето, двамата. С една и съща диагноза. Проблеми, дископатия. Неговият приятел каза, отричам се, повече няма да погледна порнография. Помолихме се за него, той излезе вънка на Волина ливада пред църквата и почна да скача, да се, нали, налево, надесно, не ме боли ни да скача. Гергин вика, не мога. Не мога. Но почти вече се е отказал. Почти. И така, тук Господ Исус ни казва да се вглеждаме в собствените си гради повечко и по-малко в същиците на другите. Аз обаче имам такъв недостатък. Вглеждам се в същиците на другите. Веднага ги забелязвам. Ама веднага, нали, казах и оня път, говори един брат по телевизията и казва: брати и сестри, фарисеите доведаха една жена, хваната в самото дело на прелюбодеяние, и попитаха Исус какво да правят с нея, понеже Мойсей е казан да бъде убита с камъни. Ако Исус беше им казал, еми, правете това, което е казал Мойсей, те нямаше да я убият. И веднага, аз вярвам, че това е Святия Дух, веднага в момента Святия Дух ми казва, нямаше ли да я убият? А защо убиха дякон Стефан? Понеже той казва, защото римският закон забранява убийството. Е, за Стефан, дякон Стефан не забранява ли убийството? Веднага. Ето аз намирам веднага съчици. Веднага съчици и реагирам. Ама защо трябва да реагирам? Защото казва Господ, малко квас заквасва голямо тесто. И затова ние тоя квас, малко фарисейски усетим и трябва да го чистим. Да се маха от нашото събрание. Малко ли е тоя квас, който... Не знам кой е тоя светия, но вчера прочетах там, че един някой светия казва: и ангелите не могат да помогнат на еретика. Еретика вече е обладан от духа на лъже пророка. Той е обладан. И ние се чудиме с брат Димчо, защо синовете на Исус Пенчев не искат, запънаха се, мъчат и дяволите и не искат да се отречат от тая ерес. Да признаят, че Яков и Йосия не ги е родила майката на Господ Исус Христос. Ели от друга подобна ерес. И накрая да поговорим и за това, което казва Господ. Тия, които слушат Словото Божие и го изпълняват, построиха къщата си на Канара и дойде наводнението, но къщата устоя. Другите слушат, но нищо не изпълняват. Те отиват на църква като на театър, те отиват като на такъв
естраден концерт, като на сатиричен концерт, защото много църкви, специално говоря за евангелските църкви, младежките евангелски църкви напоследък, приличат точно на естрадни концерти и на сатирични концерти и народа се залива от смях. Хрека се, смее се. От друга страна ми минават и такива молитви. Народа сега е затворен, тая пандемия, особено младите, не може да ги затвориш вътре. Нека да се посмеят, нека да се порадват. Обаче съм убеден, че не е Божията воля. Защото Господ ми говори един ден, отидах на църква в първа 50-на и говореше, ако не се лъжа, пастир Годжаров, и разказваше някои работи и народа се заливаше от смях. И аз се смутих от това и си казвам, ама може пък хората да имат нужда от малко пък развлечение. И през нощта сънувах, че съм в църквата и влиза, вярвам, че това е ангел, на вратата, аз съм до вратата и той ме пита. Това какво е тук? И аз казвам, евангелска 50-на църква. А той казва, повече прилича на сатиричен театър. И си излезна. Не може, когато църквата се превърне в сатиричен театър, а ангелите си отиват. Повече прилича на сатиричен театър. Ели повече прилича на музикален или естраден театър. И оттам съм убеден, че не е Божията воля. Божията воля с пълна сериозност да слушаме и да изпълняваме Словото Божие. Казвал съм и тоя сън, сънувах сън, че идват много пастири, за които Святия Дух ми казва, тези пастири са пратени от партията, от БСП. Тези пастири ще построят църкви, които ще бъдат на пясъчна основа. И те започнаха да строят. Започнаха да слагат много хубави дъски, такива гради, направо на пясъка и да градат стени, направиха църкви. Аз обаче си вземах Библията и напуснах тия църкви. И отидах на гарата. И като отидах на гарата, там ми казаха, трябва да качиш 4 големи товара тук на влака. Качих ги на влака и в това време започнаха да идват много хора на гарата. Целият площад пред гарата се напълни с народ. От този народ се отделиха, може би 20, 40, 50, не мога да кажа, мъже и жени, които се строиха дисциплинирани в две редици, застанаха мирно да чакат влака. Другите беха на куп. И изведнъж дрехите и кожата на хората падна от тях. Тие, които беха строени, се оказаха, че са с железни ръце и крака, че са от желязо. А другите приличаха на сухи дървета, изсъхнали дървета. Дали, аз дома на село си режа такива дървета, които са изсъхнали за подпалка. И тия, които беха ръцете им като дървета и краката, започнаха да викат срещу мене. Помогни ни! Помогни ни! Аз виках, не мога да ви помогна. Не мога да ви помогна. Това беше съня. И сега чета в една книга от един брат пастир и казва, ние християните трябва да бъдем като сухи дървета. Като дойде Святия Дух, да се запалиме, да пламнеме и да горим. А Святия Дух казва, че трябва да бъдем като железа. Защото като гори огъня, няма да ни изгори. И Димчо ще ви каже, или във Варна, нали Варна беше? Бургас. Бургас.
Влиза един пастир и казва, брати и сестри, не, един брат има видение. Вика, както седехме в църквата, изведнъж от вратата се появи огън. И огъня опърли всички хора. И те паднаха им кожите и само двама или трима беха железни, а другите беха от плама. Братко и сестро, железеници. Какво значи железен? Идва съвлазан. Нема да стане. Нема, братко, съжалявам. Съжалявам. Нема да стане. Защо? Нали, аз ви казвам, ми са ме изпитвали и са ме пробвали от държавна сигурност, за да ме направят техен, където съм командирован, са ме пробвали, аз ви казах за Одеса, намирам се, пристигам в хотела и веднага се обажда някой, кой ме познава в Одеса. И се кикоти някаква жена там, може ли вика да се видиме? Коя си ти, бе, сестър? Ами аз съм свободна сега да се разходиме малко и може да ми дойдеш на гости. А къде е мъжът ти? Мой мъж надал на въплавания. Мъжът ми е надалечно плаване. Викам да се махаш, да се махаш и да се покаеш. Разбрах, че ми я пращат, бе, братя. Аз не съм чак толкова глупав. КГБ ми пращат тая жена. За да ме плъзнат, да ме снимат и после да кажат, искаш ли цяла България да те види тук, какво си преостаж? Защото така беха подмамили един посланник на Иран. Пратили го там някаква проститутка, снимали го и ги пратили на президента на Иран. И той отговаря на съветското, на КГБ. Браво на моя посланник! Голема работа е! Голема работа е, вика. Добре се е справил с русинята. Не се е поддал на тия съблазни. Отива в Египет, предлагат ми да остана 4 години сервизен техник. Обаче, вика, не отговаряш на две условия. Не си женен. И второто, не си женен, не си член на партията. Айде, не си член на партията, имаме ти доверие, трябва да се ожениш. И водят две мадами в хотела и казват, ето ти, избери си една, а ако искаш, ожени си и за двете. Викам, чакайте, вие няма ли да се карате двете? Няма, вика, да се карам. Абе, викам, аз се махай то там, бе. Вие за къв ме мислите, бе? А вие за къв ме мислите, бе? И по-късно професор Дърн ми каза, е, може да следваш Духовна академия. Те са ме изследвали, те са ме пробвали. Пробвали са ме, пробвали накрая. Нямаш видими пороци, за които да те фанем за ушите и да ти кажем, ето, тук те има, сребролюбец си, алчен си, пияница си, развратник си. Нямаш видими пороци. А това какво говорят човеците против мене, това си е техна работа. Те ще си отговарят. И така, братя и сестри, постройте духовния си храм на Канарата Христос. Четете и изпълнявайте Божието Слово. Това е всичко. Това е. Изпълнявайте Божието Слово. И Господ ще бъде с вас. Тука ще се доставим и тия бележки. Това е от завет. Тук е сигурно от църквата. Моля се Бог да благослови Божидар на 2 години да оздраве от остра лимфобластна лейкемия. Детето е в болница, а майка си и планират да му правят химиотерапия. Моля се Бог да даде духовни сили на родителите му.
Вереоник и Александър да устоят до край в това страшно изпитание, сигурно са майката и бащата. Уповаваме на Божието милосърдие и помощ от Господа. Амин. Сестра Росица моли да подкрепим в молитва сина и ангел да си намери втора работа за 4 часа в Банско. Втора работа. Той работи сигурно за 4. Да работи още 4 часа. Брати и сестри, нека се помолим за дъщеря ми Валентина да се чувства добре. Бог да я цари и спаси. Благодаря ви, ваша сестра. От 14 часа за бъдна вечер. Кой го е писал? Мария. Ама сега не сме 2020. Ама 22. 22, ама това е нула. В съботата трябваше да се съберем. Разбирам кой ще да кажа. Брати и сестри, съгласни ли сте, следващата събота е бъдни вечер. Да дойдем от 2 часа, за да може след това всеки да си празнува бъдни вечер по-късно и да свършим и по-рано. Съгласни ли сте? Да. Само за следващия път. А по-следващия, нали е нова година? Моля? По-следващия е нова година, 31-ви. Еми добре, и нова година да го направим също от 2 часа. Да. Ако искате па нова година да е по-късно, ама който иска да остане до нова година. Аз не помня, долу казах ли ви за една нова година, ли беше за Рождество Христово, ли? Мисля, че ви разказах. Бехме на зъбчето и стояхме докато и тук към 1 часа. Но беше навалял много сняг. И като тръгнахме с един брат Петър, нагазихме един затрупан със сняг човек. Раздробихме го, разтърпахме му бузите. Той се събуди, заведохме го, да, разказахме го, защото си спомних, че ви разказвах къде живее, но другите не са го чули. Отидахме в неговия дом, печката угаснала, вратата отворена, прозорци отворени, юргана на земята, сложихме го на леглото, завихме го, разтъркахме го, запалихме печката. И го питам, как се казваш, Райчо, откъде си? От Долно Камарци. От Долно Камарци. Еми аз съм от Долно Камарци. От кои си? От Зайчови. Зайчови, как се казваш, Райчо Зайчо? Баща ти вика, как се казва? Викам, казва се Иван Цветанов. Ба, Иван, ами ние сме приятели с него. Напил се, скарал се с жена си, изгонил я, тя избегала в някои съседи, той се е напил и паднал в снега и умира. И Господ ни накара да вървим по средата на улицата, за да го намерим. Господ се грижи, разберете, и за пияниците. Грижи се за всички човеки. Защото неговата майчица се е молила за сина и Райчо, Господ да го намери, да го благослови и така нататък. Така че, дайте никого да не съдим. Много протестанти читат, че като не пият и не пушат вече, те са станали големи светии. Какво правите на Бога, като не пиете и като не пушите? Какво му правиме на него? Нищо. Какво му правим? Не пиеме, не пушиме. За да ни е добре на нас, за да не кашляме. Тия дето пушат по 2-3 цигари, кашлят, кихат. Това е, той ни дава такава. И така ще се молиме. И вие имате думата да си кажете проблемите. Ще се молиме за брат Мирослав. Преди малко говорихме с него по-добре, много по-добре.
предлагат му някаква операция, някаква маркучи там за коритарните пътища да се очистят, Господ да помогне, нали, за него, на него да му помогне и на жена му, Господ да го изцери. В същото време, когато аз говорих, брат Сашо ме търси на скайпа, но аз не можех едновременно да говоря. И той явно е искал да се молим и сигурно за съпругата му. Ако брат Христо знае нещо, или знаете за брат Сашо, не знаеш, ще се молим и за тях. И затова моля брат Христо да прочете нуждите, а пък аз тук ще извадя тия нужди, които винаги ги четем. И за Петромир? За? За Петромир. А, има ли информация? Няма. Няма. Значи Петромир, те му оперират неврохирургическа прешлени операция. Да. Шейните прешли. Какво ще оперират там и за дано не го поврежда? Не се занимавайте с такива. Спомням се за три, за десетте яте между нас, слава Богу, за Кагегана, сега Павлина, сестра от София, за здраве, сила, защита и спасение на домовете. За брат Феско продължаваме за баща му и за майко му, за здраве, сила и спасение. За брат Петър Чакъров нямаме данни за него, за милост на тази душа. Сестра Хилда, Йосиф и домът на целият дом на сестра Хилда. Сестра Круша обеща, че ще дойде Господ да й помогне. Сестра Петко от Добрич се обади там по телефона, дали се писахме нещо. Трябваше да дойдат някои тук не е родина, но да разбрах защо. Да помогне на нея и не е дойд също, здрави сили, защита и спасение на домовете. Сестра Фиданка и брат Здравко от Костандино, от техното изцеление, освобождение, защита. За брат Александър, който иска да се обади неговата съпруга, за здраве, сили и защита на дома. За щени Димитре, щатите, продължава човека да служи в тежки условия, за здраве, сили и защита и служението и на домът му. За един млад човек, Алеша в Португалия, за освобождение и защита. Сестра Галя Шевченко, тя представила тук тази бележка за това детенце, а и също е за нейния дом. За брат Петко от Англия, този път нямам данни от него, но казва да продължаваме, последно, което ми е писал, да продължаваме, да го представяме, защото да му бъл. Сестра му има ли някаква информация? Нямам, само би писал. Благодаря на събранието, много поздрави на брат и сестрите, продължавайте да ни представяте в молитва. Амин. За брат Миро ти имаш директни и такова сведения аз нямам за него и брат му. И накратко няколко изречения. Господи, моля да те подари покаяние на нас и окаям много неоправдани, много малко оправдани българи чрез вяра в Тебе. Освободи България от духа на Антихриста. Моля те, защити беззащитите от силните нечестиви, вързани от демона на съвременето, лъжата и грабителството човеци. Моля те за подлъжни природни климатични условия. Едновременно да има хляб, зеленчуци, плоди за сиромасите. Знаем, че като падне сняг и става и мекичко и хубаво времето, то сняга, но благодарим за дъжда на Господа. Да. Също така, по милост за хората без отопление, с локално отопление и някои с доста хора с намалено централно отопление. Господ да покаже милост за тази зима, независимо, че тя аз вярвам, че това отопление, като е дадено, ще има студена зима, да покаже милост към тия части от народа, особено вярващи, които ден и нощ викаме към Него. Господ знае моите проблеми, милост, моля и за мен и домът ми. Амин. Амин. Друг има ли да представи нужда? Нека да се помолим за сестра ми от сестра ми. Сестрата на носа, сестра Цеца. Където има кожен рак. Кожен рак на носа. Кожен рак. Кожен рак. А Иво, променя ли си Иво? Иво се пуши и си пие. Пропуснах сестра Здравко от Божурище да спомени и нея в молитва.
Не знам къде има мирни договори, тя иска мирни договори, тя, това е службата, работата, да и занесем малко мирни договори. Кой ще занесе? Примерно аз ще ги занеса, защото аз и обещах там има още няколко нови завета да й дам от тия косми. А, нови завета. Мирни договори и тя иска и календар, но календар аз ще ходя в книжарица. Добре. Мирни договори, при тебе. Ще донесем и мирни договори. Добре. Ами да се изправим. За брат Юли, да се молиме, за брат Станко да се молиме, за брат Мирослав да се молиме, за сестра Теменушки, за брат Христо, за брат Панталей и за всеки един от нас. Господи, слава да бъде името Ти, вярваме, че Ти си подсред нас със Твоя дух. Сега те молим и дойди, души святи, дойди и изпълни ни с присъствието си. Амин. С Твоя огън. Амин. Той огън, който дойде на Петдесетница, да дойди до нашето събрание, да мине от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Амин. И да ни изпълни с сила, Амин. С благодат, Амин. С здраве и царени. Господи, ние от сърце прощаваме на всички човеци, които са съгрешили против нас. Молим и Ти, и Ти да им простиш. Които са ни клели, ние ги благославяме. Които са ни правили пакост, ние ги благославяме. Които са ни предавали, ние ги благославяме. Молим и Ти да им помогнеш да дойдат до покаяние. Господи, Ти виждаш, че някои хора не могат да се освободят. Помогни на Герган да се развърже от тая мърсотия порно. Помогни, Господи, на Красимира да бъде развързана от цигарите и от алкохола. Тя вече усеща, че тялото й получава болки в белия дроб, сърцето й. Сили й дай! Да захвърли цигарите и алкохола и да бъде изцерена. Молим те за Кристина, на сестра Розалия. Развържи я съвършено и освободи от всеки болестен, лъжлив дух на внушение и самовнушение. Моля те, освободи я, Господи, да има мир в душата си. Ние те молим, Господи, за всички тия люди, които брат Христо прочете, и които ги имаме записани в този списък, да ги помилваш, да ги благословиш и да ги цариш. Особено те молим за Виолета, племеничката на брат Иван, която е в тежко състояние, тя е сираче, нема кой да й помогне. Господи, мили се над нея, мили се за Пети от Стара Загора, смили се, Господи, за Мариан от Велико Търново, стигни го от леглото. Милост за Степка, милост за Кънчо и цари. Майка му паднала и си чупила тазобедрена кост. Моля те и за моята сестра. По-добре, благодаря ти, че се движи, макар че е чупила и тя тазобедрена кост и щапука и ходи. Благодаря ти за сестра Мара Пашова, която й помага. Тя е много благодарна. Милост за Кирил, Елена, Владимир и Кирил. Милост за Петя, сири коляното и окото й. Но най-вече те молим да я привлечеш към себе си, да я спасиш. Милост за Мери, Димитър и Иван. Милост за Стоян и Даниел Натаня. Милост за Василена. Господи, помилвай я и смили се над нея. Милост за Наско, Деси и Михаил, милост за Иванка и Ради, милост за Валерий, неговия дом и чада в Германия, милост за Методи и дъщерите му в САЩ, милост за Нина, Иван, Кирил, Хари и децата им, милост за свещеник Димитър, Станка и Кирил в САЩ, милост за Мария Шторм, децата им и внуците им. Милост за Хавина,
Милост за Росица, милост за Ана, Тодор и Кери, милост за Васки и сродници, милост за Имела и Церия и Развържия, Господи. Милост за Елия, Петя, Роси Ганева, Щитовидните жлези и цари ги, Господи. Милост за брат Павел и Теодора, милост за Йосиф от Израел и цари лявото му око, лявата ръка и левия крак и укрепи вярата на Хилда и Зелма. Милост за Росица, Йонка и Ангел, промисли, Господи, за Ангел да се намери допълнителна работа. Милост за сестра Юли от Плевен. Милост за сестра Верка с високо кръвно. Милост за Първолета, Димитър и Симеон. Милост за Маргарита от Плевен. Милост за Петка, дъщери и внуци от Добрич. Милост за Иванка от Елин Белин. Господи, влошило се е състоянието на сестра Иванка. Смамри го този демон да напусне кръвоносната система. Господи, ако нещо са си съблазнили, ако нещо лекарите са повредили, ти го поправи, Господи. Да, Господи. Молим ти за Иван, отпуши артерията. Молим ти за Венцислав, за съпругата му. Молим ти за Венцислав в Англия да се ожени, да си намери другарка в живота. Господи, помилвай Снежка, освободи сухожилието и лявата и ръка. Милост за сестра Здравка от Божурище, милост за Кристина, милост за Ценка, Васил, Иво, Цветелина и чадата им. Особено те молим и за Иво, развържи го от цигарите и алкохола, да не го погубят, Господи. Милост за сестра Ваня и дъщеря. Милост, спасение и царение на Димчо, Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин, домашните им, зетови и внуци. Милост за сестра Нора, за съвършено и царение на лявата ръка, изтърпване на пръстите и болки в лявата плешка. И цария, Господи. Милост за Георги, Теменушка, Петър, Русица, Павел и съпругата. Милост за Иоанна и Кирил. Съвършено здраве и съвършено и царение. Милост за Ценка, Емил, децата и внуците. Благодарим ти, че Емил е започнал да се променя. Благодарим ти, Господи, той беше настроен срещу евангелистите. Сега се променя. Молим ти за Янил Бургас. Молим ти за брат Николай. Господи, пази го, да не го подмамат и да го излъжат, защото е сам. Но той не е сам, ти си с него. Задуми го, Господи, с благословено момиче, с благословена жена. Милост за брат Панталей, и цери гърлото му, носоглътката му, и цери го съвършено. Съвършено и царение на Теменушка и благословение за сина им Христо. Смили се над брат Плавен, Господи, болен и той, отчаяне. Смили се за Нева, за Мартин, за Стела, за Елиса, за Димитър, Менуела, Кристиян. Милост за Мария, за Зарко, за Емилия и за Радослав, за освобождение. Милост за Мария, Тервел и Йорданка. Милост за Мария, Надежда, Ивана и Лили в Пещера. Милост за Елена и тримата и синове, болни от шизофрения. Милост за този дом. Молим ите за Методи, майка му, баща му и сестра му. Молим ите за Светлин, за дома му, семейството му, баща му и роднините му. Милост за Атанас от Стара Загора. Милост за Бойка, дъщери, зетове и внуци. Милост за брат Тодор и дъщерите му. Милост за Паришка от Виден, за защита. Милост за брат Виктор, дома му, чедата му от Видин. Милост за Мария от Мексико, дух, душевно и физическо изцеление. Молим те за сестра Виолета, дома и родствениците й.
Молим ти за сестра Степка, децата и Павел, Вяра, и за сестра Ели. Мило за Бойка Колева и царени благословени с работа. Молим ти особено за Валентина, която е с страхотни болки в колената. Господи, помилвай Валентина и освободи от тия болки. Благослови и дъщеря и Цветелина. Милост за сестра Богина, дома и чадата и целение на Александра. Молим те за Йордан, за краката и говор и семейството. Молим те за Илия, Вяра, Ала и Стефан. Молим за брат Томо, Теодорица му и Леля му Вяра и цари сестра Вяра, Господи. Тя е на възраст, тя, ако не се лъжа, е на моите години. Молим ти за Фикия, Симеон, децата и внуците. Слава да бъде името ти. Милост за Димитър и Султана. Милост за Тодор Мачканов. Милост за свещени Стефан и родствениците му. Милост за брат Петър, Милка и синовете им. Милост за брат Иван от Чурек и цари, главата му и цари, но само прекрати това, Господи. Ако има високо кръвно, нормализирай го. Смири се на сина му Георги и цари дъщеря му. Моля те за сестра Цонка, за сина Иво, за сестра Иванка, за Петър и Слави. Милост за сестра Красимира и цария съвършено. Молим ти за Галя, дъщеря, синове и внуци. Молим ти за брат Петър, майка му и сестра Магдалина. Молим ти за брат Георги Секо. Милост, Господи, за сестра Елена Христо и Емил Количев и децата на брат Димитър Количев. Пази ги и помагай. Молим ти Цветан за работа. Молим ти за Снежанка, Йоанита и Петко в Англия. Амин. Не знаем какво е състоянието на Йоанита. Тя е в болница. Господи, хвани ръцете на лекарите и направи това, което е най-доброто. Молим ти за Мирослав, предстои му операция. Господи, помилвай го. Благодарим ти, че е по-добре. Но дай пълно и съвършено и царение. И стопи това образование в крака му, да се стопи и да изчезне. Амин. Молим ти за брат Христо и децата му, за брат Панчо и семейството му. Амин. Благодаря ти. За сестра Маргарита, дъщеря и Ана, за изцерение на слуха на Ана и краката на сестра Маргарита. Молим ти за брат Колео, съпругата и петте им деца. Молим ти за Георги, Цветозар, Надежда, Херар, Християн, Мартин, Деян, Росен, Яков, Ясен, Евгени, за благословение с подходящи съпруги. Молим ти за сестра Снежана и дъщерите й. Молим ти за освобождение и царението на Анелия. Освободи от дух на страх. Молим ти, Господи, за сестра Добринка, която е в много тежко състояние. Дълго време е на химиотерапия. Сестра ми сега се обади, че е в тежко състояние. Смили се за нея. Защити я и цари я. Молим ти за сестра Калинка и цари кръвта й. Дяволе, махай се от кръвоносната система на сестра Калинка. Отивай там, където Бог ти е определил място. Милост за Димитър и майка му от Добрич. Милост за Любослав. Спасени, освобождени и царени. Милост за Стойна, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра. За спасение, благословени. Милост за Антон. Господи, смили се за още един Антон, неговата дъщеря е католичка, за нас няма никакво значение и те молим и този ней баща да бъде и царен съвършено.
защото ти не правиш разлика, но гледаш на сърцата на хората. Молим те за Снежана болки в коляното. Молим те за Красимир и българите в Австрия, за брат Йордан и българите в Швеция, за Калинка Ковачева и българите в Далас, за Валя и Веселин и българите в САЩ, брат Николай и семейството и българите в Сингапур, за Нина Христова и българите в Германия, Васко за спасение, за брат Веско за спасение и изцеление, милост за Виолета и Пенчо, брати, милост за Божидар, спасени и царени. Милост за Цони и вразумяване. Милост за сестра Руса, за децата и внуците. Милост за Ели, за работа и за домяване. Милост за Антонио, Елия и Теодор. Господи, Теодор, ние ти благодариме. Лекарите казаха нула за бременяване. А ти подари това момче на това семейство. Сега Теодор е болен. Настинал е, ние те молиме да го изцериш. И цери и баба му Лили и освободи. Молиме те за Весела. Господи, има една Весела. Не знам дали още е жива. В младост беше болна от рак. И другата Весела я предлагаше и тя ме търси много пъти, но нейният телефон е затворен и изключва. Моля те да й се откриеш, да я намериш, да я спасиш. Също те молим и за Светла, която е в тежко състояние. Моля те и цари я и помилвай я. Милост за брат Румен, за Ваня, за Петър, за Елмира и Ростислав. Благослови това прекрасно семейство и дай им пълна победа и пълно изцеление. На Румен му е станало нещо лошо пред магазина. Не знаем причината. Молим те да го изцериш. Молим те за брат Иван, Господи, с него сме ходили заедно на църква. Той ме заведе за първ път в доктор Лом. Сега има запушена артерия. Изцери го, Господи, и възстанови здравето. Милост за сестра Райна и семейството й, за Сашка и българите в Канада. Молим те за Данаил, Таня, Иван и Кристина, за изцерени очите на сестра Къна. Милост за Илия, Мариана и Яна Правец. Милост за Иван, дома и чадата му, за Емил, дома и чадата му, Георги, дома, Пламен и внуци, Рахила и децата им. Милост за Никола, Добринка и семейството им. Моля те за Мария Димитровград, изцери сърцето им. Изцери разширените вери и болките в очите. Молим те, Господи, да опазиш Лили, която ти изцери от рак в Димитровград. Молим те за Кеман Александър, 4 годишно дете, не може да говори в САЩ. Молим те за Ганка, щитовидна жлеза. Молим те за Леонид и църквата в Орша. Молим те за Алексей, за пълно изцеление. Молим те за брат Тодор в Испания. Молим те за Десислава от Червен бряг. Освободи от безсъните и от страха. Молим те за сестра Емилия, дом, деца и внуци. Молим те за Радостинка, дома и чадата им. Молим те за Северина, Георги и Калоян. Молим те за Никола, 12 годишен с детска церебрална парализа. Молим те за майката Мадлена, бащата Николай и сестрата Десислава. Милост за този дом, Господи. Молим те за Теодора, незряща майка и за спасение. Милена, паника така от Казанлък. Петрана, изкривен гръбнак, чен стълб и перде на очите. Йоана, бучка на гърдите, това е друга Йоана. Молим ти за Стойка и Елена, за Боряна,
която заминава заедно с католическата църква, правят училище в Уганда. Бъди с тях, Господи, благославяй ги. Молим те за сестра Кристина, за това детенце на 12 години с 4 диоптера късогледство. Господи, ти изцеляваш очи. Аз съм свидетел на Сашка, която беше сляпа, и ти изцели, Господи. Сега те молим и за Кирчо, и цари го да прогледа, Господи. Алелуя. Молим и те за Кристина и цария. Молим и те за Изабела и цария. Тя е със 7 диоптра късогледство. Молим и те за Виолета за покаяние. Молим и те за Милка, 50 годишна обладана. Молим и те за Явор и Радка. Молим и те за Красимира, отново освободи от алкохола и цигарите. Освободи Доротея от цигарите, ако пуши. Молим и те за Теодора, Мариана и Кирчо, незрящи. Отвори очите им, Господи, за да се прослави името. Молим и те за брат Юлиан от Благоевград. Господи, вчера се навършва 10 години от смъртта на майка му. Той е сам, сираче, с баща си, баба си и дядо си. Молим и те и тримата, баща му, баба му и дядото, да приемат вярата в Господ Исус Христос, да бъдат спасени душите и царени телата. Да, Господи. Молим и те за Антон, който е депресиран, и за сестра му да бъде утвърдена във вярата. Молим и те за Антони, който е в болницата, в много тежко състояние, Господи, другиране. Молим и те за Християн, който е наркоман. Милост и за сестра Надежда, която е в болницата. Благодарим и те, молим и те, Исусе Христе, Сине Божий, също така за Светомир и Снежана за детенце. Също те молим за Костя, брата на сестра София, който също е наркоман, и майка й, която са в тежко състояние. Майка е рускиня, но за теб това не има значение, Господи. И Цирия, и помилвай я. Смени се и за Костя. Слава да бъде името ти. Молим и ти сега, Господи, да помилваш и да благословиш сестра Русица. Молим и ти за ангел, молихме си за него. Молим и ти за Божидар, молихме си за него. Молим и ти, Господи, за Валентина и Цария, и за всичките тия, които брат Христо прочете, ти ги знаеш. И сега, Господи, те молиме, Душе Святи, да дойдеш върху нас със силата си, да ни изпълниш присъствието си и да изцериш в нас всяка немощ и всяка болест. И всички тия, които брат Христо прочете, да чуеш, Господи, молитвата ни и всички ония, които се молят сега за нас. Благослови ги, защото ти си казал, молете се едни за други, за да оздравеете. Те се молят за нас, ние се молим и за тех. Помилвай ги, благослови ги и цари ги. Сега всички заедно желаем да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни е научил, Отче Святи и правили. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да дойде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници.
Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от Отцата и се въплати от Духа Святаго, и Дева Мария, и стана човек, и бе растван за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който отца изхожда, когото се поклоняваме и го славиме на радост от отца и сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме на кръщение за окрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Господи, издигам тези дрехи, те моля да ги осветиш. И когато бъдат поставени върху телата на болните, посети ги, Душе Святи, и изпълни ги със силата си. И всички болестни, зли или чисти духове, когато тези осветени дрехи бъдат поставени в телата на болните, напуснете телата им. Напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им, отивайте там, където Бог е определил място за вас. Амин. Искам да отложи то. На предното ми събрание, след ние някъде ми изчезна едно кълъв, че се чува и очува. Какво? Някой след преди миналата събота. Така? Кълъв с очила. Чува и изчезна. Не мога да кажа нищо, но няма ги. Не мога да си ги намеря нито вкъщи, нито... Нито тука. Тука, ако, ако сте намерили очила. Другата се страга не тука ли? Черно са стич. А по-мек. След нас неделя е... след нас неделя е църквата на... Питър сестра Виктория такава, че... Ами, Вики... Тука в чинията има едни очила, без кълъв. Та да се намерят. Казвай, брат си. За цигарите от Олово освобождение два пъти я спомена дъщерята на... Красимира. Красимира, не е Красимира. Това, което е една голяма удивително предупреждение. Противете се! Първо, първо аз ви казах, тя ми се обади по телефона. Моля ви се, молете се, не мога, задушавам се вече, кашам, не мога да спа. Има опасност да се разболея. Първата и работа е да изпърли всички цигари от дома. Ама не мога. Ама как да не можеш, ме събира цигарите и ги пълиш кофта за боков. Добре. За ангел... Да? Тук е само един ангел. А един ангел е на Роси. Виждам... Гръмче... Как ти кажа? За пресаждане. Виждам го от към корените. Малко такова гръмченце. Виждам го от корените. Ангел да се посади в църквата, това иска Господ, да се посади в църквата. Сега, понеже преди два дни навърших 88 години за това, това черпене в моите, когато започнах работа в една кооперация, която произвежда инструменти за алпинисти. Тая кооперация се изисква да се работи точно, защото алпинистите няма играчка. Клиновете, чукчетата, другите неща трябва да бъдат точни, въжетата, защото един чупен клин може да покосва живота
на алпиниста. Тогава ми казаха да ти направим или трудова книжка, нали? А, трудова книжка, тогава съм бил на 18 години. А, я едва ли ще стигна до пенсия. Ама ето, стигнах до пенсия и стигнах до 88 години. Навърших ги и почнах 89. Какво да правя? Много хора искаха отдавна да ме няма. Мнозина от тях и заминаха, не се радвам, но Господ казва, че трябва още да стоя. Още трябва да стоя и да се мъча. Но, няма да се мъча, каквото каже Господ, да бъде Неговата воля. Но, все пак, молете се за мене, защото имам нужда от помощ. Имам нужда, наистина, благодаря на Бога, вие видяхте сега, че стоя прав. По-равно не можех да стоя толкова прав. Увеличават се така енергията в краката ми. Но аз съм си вероен, защото ме мързи. Направо казвам и изповядам. Трябва сутри, като стая да играя гимнастика. Повече, налево, надесно. Нали, аз знам, аз съм бивш гимнастик. Спортувал съм. Състезател съм бил по гимнастика, бокс, ски и знам какво да прави, какви гимнастики да играе. Но ме мързи. Ски. И ски обаче Господ е допускал навсекъде да се провалям. В дългото бягане на ски има ли за всички? Има, да, има, има, останаха там съм. А, добре. Състезавал съм се като ученик. На средношколско градско управление бех втори на висилка. Така че бех добър гимнастик. И щех да стана добър гимнастик. Но там ме излагаха тия треньорите по бокс, защото ми казаха, че от мен ще стане много добър боксер. Но когато втората среща, още на втората среща, треньора ми каза, че трябва да падна, защото са решили друг да стане шампион, Методи Гешев, може да му е родина на Иван Гешев. Треньорите са решили, че той трябва да стане шампион. И аз реших, че ще ги нахитра и започнах да го мама с прави удари и той се фана на бъдицата. И когато му увисна брадата така и тъмън да го удара и треньора отъгне. Не! И аз се стреснах. Обаче треньора в това съдята в ринга видя, че хитрувам. Едно предупреждение за удар от вътрешната страна. Не съм го ударил, ама може ли да кажа, че не съм го ударил. Навел съм се под пояса второ предупреждение и си му дадох. И аз тогава казах на треньора. Вие решавате победите в кръчмата. Аз спирам до тук и съм бокса. Почвам да тренирам ски. Отиваме на Витоша и бягаме. Избрани бехме се яки момчета, даже единия Анто беше, след това стана в националния отбор по волейбол играеше, другите беха здрави мъже. И пак последно. Един път забелязахме, че след като мине едно училище, второ, трето, забелязали нашите приятели, че отиват от това училище и има флагчета, където трябва да бегаме. И те взимат тия флагчета, слагат ги натам да обикаляме още територия. И ние пак сме последни. И като разбрах, че има такива номера с флагчета, да викам до тук с ските. Разбирате ли ми вие, които спортувате? Да. Хитрости, лъжи! И сега чуваме, нали, Бог да го прости, Веселино. Викат го в световното там и му казват: господин Веселино, вие сте малка държавица, не може да имате толкова медали. За вас един златен, един сребърен, един... Ама чакаме, хората са тренирани. Не, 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 не може така. Не може. А сега ги чувам там е. Олимпиадата ли беше, харватите. Ние сме малка държавица, четири,
А милиона народ сме, но слава Богу, че стигнахме до финала и си стигнали. Не знам, някой ако гледа, не знам. Така че, няма значение дали е малка страната, бе. Няма значение, бе. Бъдете честни и там и в тия състезания. Казвай, братки. За страх паричка, на времето, знаеш какъв стожър му каза, като се вършава. Дето се въртат. Виждаме такъв стълк и едно въже се коропено се нагрява. Да, се въртат около стожър. Сестра Паришка да върше, да жали и да върше, защото има там във види хора, които ще повярват, които я познават и от нейното и царение ще се обърнат и ще спасат душите си. Това означава. Сестра Калинка тук ли? Да, на другия, другия. Калинка, я нема майни. Значи вижда ли такъв стайен часовник, брат Петре? Да. Обаче не го виждат така. А го виждаме така настрани, не мога да вижда точно от стрелките колко показват. Не го виждам така, го виждам настрани така. Ами... Да не излъжа какво виждам стрелките, нещо като два безлеца, но не съм сигурен, не мога да видя какво показва. Бог ви дава време за покаяние, за спасение, дави време. Спомена искрено за... покаяние, искрено сключване на мирен договор с небесното царство. Искрено, от сърце. И за Бога няма невъзможни неща. Давай за там. За артерията на някакъв твой приятел, пръв там. За човек с артерията. Да. Прозорец, брат Петър, пак е така, го виждам. Част от прозорецът, на който наследно ще се монтира. Прозорец, част от прозорец трябва да се монтира. Трябва да се монтира. Абе, виждам част от прозорец, да не говори дали ще се монтира. Дали ще монтира, кой? Дали монтира, дали не монтира, част от прозорец. Еми, не знам, Бог да му даде да види, да му се отвори целия прозорец, защото вида част от Божия Христа. Имаше ви такива стрелки, аз ще я покажа. Е така, не знам да ви е стрелка, е такава. Стрелка. Така, така. Тъпа на диаграми, това е за сестрата с буцка на гърдата. Една стрелка сочи. Да, това е една сестра Йоанна. Господа се смели за нея. И не знам кой това е Кирчо, не е нашия брат, ама за някакъв Кирчо спомена. Ага. Кирчо. Не е породен. Не е породен, а не е издрежда. Да. Така да не изведнъж благодат се разлика от другите неща. Да не е благодат, само това. Бог го обича това момче. Бог да го благослови. Панчо, имаш ли? Имам. По повод на Иво. За алкохола и цигарите. И аз съм имал проблеми, за които съм се молил години наред и нищо не е ставало. И накрая Господи каза, Господи, не мога сам направи. И не разбрах как ме освободи Господи. Просто нищо не направих, само казах, не мога сам. Усещах, че не мога. Просто стоя така и... Въжето ме е вързало така, че изобщо не мога да се завърши. И викам, това е. И край, изчезвам. Обаче след това трябва да се молите за защита, защото дявола е много яростен и връща неща. Така че това е истината, няма друг начин. Огъня на Святия Дух гори силно. Така огромен огън се вижда. И то се вижда отвънка, но то явно въжи за по-голяма територия. Не само за църквата. За Красимира. Значи ръцете й са вързани в верига и някой я тегли. Сигурно дявол. Просто е вързана така. Понякога затворниците ги връзват в верига и тегват напред. Еми, вързана е от алкохола и цигарите. Да. Да, явол. Мара Пашова я виждам облечена като медицинска сестра. Като? Медицинска сестра. Може би е усърна да е. Бог да я помила да креси се грижи, милничката. Да се страви се грижи. За ангел да си намери една работа на 8 часа. И той има такава работа. Той има на 4 и търси още 4. Той има на 8 часа. Защо на 2 работа? Една работа има. Защото такава му е работа. Той е готвач ли? Какъв е там? Не го казвам. Келнери. Келнери отговорник зала. Отговорник на зала. Иска да изкара нещо, защото не им плащат веднага. Давай до там. Пламен и семейството му. За Пламен виждам един черен пудел.
черен пудър. Еми, малко. Хапят се, хапят се. И жена му го хапе, и той я хапе. Не е редно така, бе, хора. Абе, обичайте. За наркоманите. 2 Коринтияни 5.20, Исаия 27.4.5 и Яков 5.16. Това е и за психично болните. Изповед по мирния договор. Лекар държи дрехите, така го виждам, облечен с шапчица и с престилка ги държи в ръцете. А за тебе яздиш кон. За кой? Яздиш кон, ти. Значи трябва да ставам. Искам да ви кажа какъв проблем имам. Поболват ме краката и една моя племеница на първа братовчетка дъщеря ми донесе някакво лекарство от диви кестри. И тя имала същите проблеми с краката, намали си краката и вика, краката ми се оправиха. И аз ги намазах един път, два пъти и се получи нещо. Тя сега ще говори с лекара, който е дал някакъв голям специалист. Той е от диви кестени, не е нали, нещо отровно. Но, като си аз път с търлъци или чорапи. Плъмнат и краката. Все едно горят. Веднага събувам чорапите и търлъците. Стане ми студено. Значи, трябва да спа сигурно с такива тънки чорапи. Обаче си усетих, че съм слушал и че баща ми е казвал, че генерал Стойчев сутрин като станел, неговия ординарец с една лейка, той е по къси гащета и му полива краката. Отзад, отпред полива му краката. И аз пред нощта се сетих си за това нещо, някой ми го припомни. Отидах в банята, полях си краката със студена вода, заспах. Ни горът, ни ми не студем. Има някакво значение. Значи аз съм получил някакво възпаление на артерии, вени, това може би това лекарство. Не съм против това лекарство, аз знам, че дивите кестени се употребяват много, но при мене не става, явно не става. Така че молете се за краката ми, а пък Господ да помага. Но благодаря на Бога. Сега на 88 години съм. И що мога да тичам? Благодаря на Бога. Е, хората на 88 години ходят с бастуни, но да не бъде, аз не искам бастуни. Пусна брат Педа, като каза, че има хора, които желаят да те нема, и тогава света, то си хама, не го казах, ключовете, и имам ключовете на смъртта и яра. Това са думи на Господ Исус Христос. Да. Когато Господ каже тогава? Те желаят, ама Бог да ги благослови. Нали? Не желаят на никой, на най-големия ми враг да си отиде от този свят не покаят. Страшно не покаят. Защото е страшно да си отиде човек без Бога. Господ да ги благослови, моля си за тия хора, моля си за враговете ми, и не може да си представите как ще се зарадвам, ако ги видя хората от Държавна сигурност, началник на градско управление на МВР, дето ме е ловил тук за гущата. Знаем ние как да се справим с враговете на партията. Да го видя, че се е покаял. Ама много ще се зарадвам. Господ да ги благослови и да ги докара до покаяние. Да чуе Господ думите ви и да каже амин. Ще го докарам, ще го фада за юздите, той полковник, и ще го докарам до покаяние. Защото знам, дядо му е бил евангелски християнин и той е станал страшен враг на християните.
Това прави дявол. Ето, взима такъв от евангелските християни и ги прави врагове на църквата. Да ни пази Господ. Така, да завършваме. Кажи, брат. Един чуден Божи човек днес се отбелязва. Данаил, свети пророк. Данаил. Свети Данаил. Да. Не, Данаил. Данаил. Да. Да. Кажи няколко думи. Аз мисля, че всички са чели неговата книга. Тя най-добре така го характеризира. Човек, който от младеж попада в плен, отива на Навуходоносор, император, и взема младежи и да му служат в двореца. Там се също се отбелязват и тия Азари, Анани и Мисаил, момчетата, които попадат в горещата пещ, обаче оцеляват, нищо не случва лошо. И знаете, той говори също на юдейския народ, че всичко това, което се случва, е поради греховете им. И това е основно, което е важно. И се препраща през годините и хилядолетията към нас, защото основно, което трябва да се пазим, е това. Знаете, че царя, императора, вижда сънища и те трябва да бъдат разтълкувани. Никой друг не може, понеже Даниил е Божи човек, понеже той е непоколебим във вярата, независимо от всички трудности, които му създават там ревниви царедворци. Той служи и на царя, като му разкрива тези истини, разбира се, по Божия милост и така внушение, каквото той получава. Открива им всичко, каквото трябва да кажат, съновидението. Показва как изглежда той, императорът дори забравя съня и поради това, че неговите тайновеци и вурти и други магиосници не му разкриват какъв е съня и те му казват, ама царю ти ни кажи какъв е, ние ще го разтълкуваме. И той им казва, ама аз дори съня загубих, нали, забравил го е. И не мога, ама вие сте такива, че трябва да разкриете и съня. Никой обикновен човек без Божие внушение това няма да може да го направи, но ето Господ му разкрива на самия цар, въпреки че така езичник, му разкрива, че той наистина може да получи. Ако те са истински духовни хора и служители на Бога или на техните божества, могат и това да разкрият. И действително Даниил по Божия милост разкрива и самия сън, как изглежда, и дава тълкование на съня. И по тая причина той го поставя най-високо да му бъде служител. Обаче решава, въпреки това, че може и да е повлиян така да се самопровъзгласи като много важна личност, която владее почти целия цивилизован свят тогава, прави един изтокан и пожелава всички, които чуят някакъв звук от инструмент, да се кланят на този стокан. Разбира се,
тези момчета не са съгласяват с това и тримата юнаци и той ги хваща и предварително е заложил това, че трябва да бъдат хвърлени, всички, които не се починят, да бъдат хвърлени в пещ. И умишлено поръчва тая пещ да бъде опалена 7 пъти повече, отколкото обикновено това се е случвало. Това са едни такива конструкции, между другото намерени са тия пещи, археологически е доказано, че това е съществувало. То, разбира се, ние като вярващи хора се доверяваме на Библията, но съвсем скоро имаше и такива констатации. И тия пещи са едни конструкции, такива много здрави, които отгоре имат подобни на комини такива отвори, за да може да се изхвърля дим, а пък отстрани има отвори да влиза въздух. И разбира се, места като врати, такива, само че те не могат да бъдат дървени или други, през които тия, които трябва да бъдат наказани, ги вмъкват на това място. Но се оказва така, че най-силните мъже там, които са служители на императора, загиват поради пламъците на тая силно опалена свеща. Те загиват от това, а момчетата вътре, императора ги вижда как се движат, разхождат се. Той наднича така от разстояние, разбира се, за да не пострада и той от огньовете. И ги вижда, че се разхождат вътре невредими, обаче не са само трима, а се оказва четирима. И ги вика и казва, кои сте вие, излезте, защото виждам с вас ходи, той споделя със своите царедворци, ама нали трима, хвърлихме вътре и то вързан. А сега виждаме се разхождат развързани и то четирима. Един от тях е приличен на Сина Божий. Кой му казва, че някой може да бъде приличен на Божий син? Пак има Божия намеса. И другите случаи, знаете, с Даниил, как го клеветяват и как го хвърлят в яма с лъвове. И то той спасява и това към края на книгата се споменава за това как спасява една съпруга, която я оклеветяват двама похотливи общински служители и такива определени за съдии, а те се оказват, че са съдили непрекъснато в своя полза по някакви причини. Става така, че вместо нея да я убият с камъни и там по какъвто начин е трябвало, ги убиват тези злосторници двама, които оклеветяват жената, като Даниил разкрива истината, тъй като Господ му помага за това, когато я водят, тази Сузана се казва, когато я водят на смърт, той извиква: чист съм от кръвта на Сузана. И по този начин и това разкрива, въобще Даниил е един Божий служител в пълнота. Независимо от заплахите за живота му, той не се отказва от Господ и не спира да служи на Бога. Това е. Жива, кратко, трябваше за Господ, брат, и спи. Можете да простете, че става и навик, лош навик, да закъснявам за богослужение, да може Господ да ми прости. Амин. А тук има нещо, сме се молили, някаква дрека. Чай. Нещо друго да кажете, да се изправим. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин.
с домовите ни, с родовите ни, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, в цяла България и по лицето на целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.